За поредна година Сдружение Ловно-рибарско дружество Глиган, град Панагюрище, организира състезание по риболов за деца от 7 до 14 години под надслов «Детето риболовец може без дрога». Надпреварата се състоя в неделя, 30 май, на язовир Братаница. В турнира се включиха 23-ма малки риболовци, които демонстрираха риболовните си умения, подкрепени от техните родители и роднини. Как се казваш? Калуян. Калуян, на колко си години? 6,5. Леле, хвана ли много риба днес? 2 шарана, 1 гол. На каква стръв ги хващаш? На бял червей и на царевиц. На това върви днес? Да. Кой те запали по риболова? Тате. И обичаш ли? Да. Идваш. Добре. Как се хваща... Колко години стаж? Колко години стаж има? 3-4 години стаж има. Как се хваща голяма риба? С много труд. Здравей, Мишо. Вървя ли риболова днес? Колко рибки хвана? 4. Смяташ ли, че е достатъчно да бъдеш напред в класацията? Да. Обичаш ли да ловиш риба? Да. На каква стръв ги хвана днес тези? На червей. Добре. Мишо, какво според теб е много важно, за да се хване голяма риба и да имаш добър улов? Какво е важното за един рибар? Как мислиш? Късмет. Даная. Даная? Днес се разбрах, че ти върви в риболова. Да. Колко риби хвана? 5. 5 шарана? Да. На каква стръв ги ловиш толкова много? На червей. Уловът беше внимателно претеглен от съдиите, а след това, като истински природозащитници, децата пуснаха уловената риба отново в язовира. Както при всяка надпревара, така и тук имаше победители. Наградите, подсигурени от Сдружението и подаръци от Община Панагюрище, връчи председателят на Общински съвет Панагюрище Христо Калоянов с асистенцията на главния съдия на риболовното състезание Костадин Вранчев. При момичетата най-добри се оказаха 8-годишната Даная Димитрова, която се класира на първо място. 11-годишната Катерина Иванова зае второ място, а на трето място се класира Габриела Спасова на 13 години. На почетната стълбичка при момчетата първи се нареди Марин Добрев на 8 години, следван от Георги Патърчанов на 13 години и Станимир Ганчев на 12 години. Най-малкият участник в състезанието бе 7-годишният Калоян Чонов. Призът за най-бързо уловена риба грабна Габриела Спасова, която спечели и наградата за най-малка уловена рибка 11 грама. Всички участници в надпреварата получиха грамоти. Победителите ще вземат участие в 17-я национален турнир по улов на риба на плувка за деца до 14 годишна възраст под мотото «Детето риболовец може без дрога». Състезанието ще се проведе на 4 и 5 юни на язовир Долна вода, намиращ се на 8 км от град Монтана и е посветен на 1 юни – Деня на детето. Там най-добрите деца риболовци от цялата страна ще се надпреварват за купата на Националното ловно-рибарско сдружение, Сдружение на ловците и риболовците в България. Отборите ще бъдат сформирани от по трима състезатели – момчета, момичета или смесено. Участниците не трябва да бъдат по-малки от 7 годишна възраст. В отборното и индивидуално класиране ще бъдат излъчени призьори за първо, второ и трето място, ще има награди за най-голяма риба, за най-малка риба и кръг на състезанието. Пожелаваме успех на нашите малки панагюрски риболовци!